просто вижте какво завидно телосложение. Значи културисти могат да си завиждат, не само силачите, че изглеждаш много красив. И аз ти завиждам. Не само на ръста, ами на височината и на други подвизи, дето в Пловдив се говори за тебе. Любовни авантюри, базикам се, да не стане по-добре да ям бой. Няма, правя в рамките на майтапа. Значи след хоризонтален и полулек ти почваш кросовър. Ето тук покажеш каква завидна форма, като имаш пред, че ти не пазиш я. Пазиш ли диета тогава? Никога не съм пазил диета. Ям от всичко сладко ям страшно много. Никога. Преди състезание, дори когато съм решал да се поизчиста, никога не съм пазил. Добре, тези завидни ramена, тези трицепси, генетично ли е всичко или просто ти в последствие си ги развил? Чакай, дай да се върнем назад. Ти с какво се